Така, честито Възкресение. Исус наистина възкреси. И аз ще почна малко с няколко стиха от Библията, които вие знаете абсолютно много добре, обаче това е нещо, което ме насърчава в не лекото ми ежедневие, предполагам и във вашето. Бог толкова възлюби света, че даде Свой единороден Син, за да не погине ни един, който вярва в Него, но да има вечен живот. Благословен да бъде Бог и Отец на нашия Господ Исус Христос, който според голямата си милост ни възроди за жива надежда чрез възкресението на Исус Христос от мъртвите. Това е най-великият ден в човешката история. Защо? Защото величието на един ден се измерва по това, което се е случило в него. А възкресението е безспорната победа на Бог над греха, смъртта и ада. След онези дни, казва Господ, ще положа закона във вътрешностите им и ще го напиша в сърцата им. Аз ще бъда техен Бог и те ще бъдат мои люди. И няма вече да учат всеки ближния си и всеки брата си и да казват: познайте Господа, защото те всички ще ме познават от най-малкия до най-големия между тях, казва Господ, защото ще простя беззаконията им и греха им няма да помня вече. Това е нашия Бог. Велик е този ден. Повечето хора отдават огромно значение на Рождество. Разбира се, аз също. Без Рождество нямаше да има Възкресение. Но с Възкресението Исус Христос потвърди на целия свят, че Той е Царят на царете, Господ на господарите, който е едно с Отец, който е началото и края, алфата и омегата. Слава да бъде на Неговото име, че Той е Божия Син. И се започна едно ново начало. Едно ново начало, едно ново летоброение, което влизаме, в което влизаме аз и ти и всички, които са Негови деца. Обичам един поет, нарича се Марин Костов. И сега ще зачита едно дълго стихотворение от него. Но в това стихотворение нашия брат, който вече е в прегръдките на Исус, е казал всичко, каквото трябва да се чуе. И така. Кой може в логиката тъмна да прозрее на драмите човешки непознати? В страшни мъки често праведникът мре, а грешникът живее в палати. И често силата и правото владеят тези, които собствените си покварени души са оковали в немощни протези и в рамките на жалките си земни дни. Макар заблудени от силата на вековете, жестоки престъпления, делат на тъмнината, отново днес вълнуват ни с право умовете, отново връщат ни в двореца на Пилата. Развратни умове, души потънали в заблуда, вестители на зло, клеветници лъжливи, предатели. Единият от тях е Юда, а другите са всички горди и страхливи, които търсят своята изгода, своето добро, макар че трябва да пожертват някому живота за земна власт, за 30 монети от сребро, те могат праведника да изпратят на Голгота. С целувка лицемерна Юда
го предаде на тълпата, с ръце измити, произнеси му присъдата Пилат. Венец от тръни да му сложат на главата, да бъде бит, оплюван, поруган, разпнат. И този страдалец бе Божия единствен син, творецът на света, създателят. И виждаме го ние, останал срещу разарените тълпи самин, готов до дъно чашата горчива да изпие. Защо? Нима в него имаше неправда или грях? Или делата му поставиха в опасност земните царе? Разбира се, че не, но трябваше за нас и тях, и всички грешни на земята, праведника да умре. Но как възможно е с дървения кръст на рамо, когато вместо пот от него чиста кръв тече, устата му в смирение да шепнат само молитви ходатайствени за всички врагове? Нима способни сме да разберем смирението му голямо и силата на неговия подвиг не сравним, когато в нашите сърца любов за брата няма, а камо ли за враговете си жестоки да простим. Но той на абсолютната любов кристален извор беше. И тези струи освежаваха човешкото падение. Макар устата му за капчица вода гореше, от раните му бликаше за всички изцеление. Когато мрак зловеш покри небето и земята и леден мрак сърцата ни покорни прикова, войникът римски с копие проби му ребрата и той в смирението си велик умря. Голгота свърши се. Място на страдание, на мъки тежки. Един невинен агнец там смъртта без страх понесе. Плати заплатата за всички грехове човешки и вместо смърт живот, спасение донесе. Голгота свърши се. Място на жестоко отмъщение, където чиста кръв обагри грешната земя за всички минали и настоящи престъпления. Забрал би ти безкрайни на греха, Христос умря. Голгота, място на надежда дразновена, светът на тебе и до днеска гледа, защото имаш за душата наскърбена утеха, изцеление, спасение, победа. След кръста в гроба хладен бе поставен кристалния и бистър извор на живота, с всички смъртни на земята равен, с грешниците грешен станал на Голгота. И всеки пита се с въпрос, бе измълвен, ням. Нима тос, който даже мъртви възкреси, лежи сразен сега зад камъка огромен и себе си дори не може да спаси. Ако на вярата възвишените идеали превръщат се в гроба на небитие, тогава кой душите ни с огън ще запали с огъня на вечното развитие? Нима на чудното божествено учение завършика е този жалък и трагичен край и няма за погиващите грешници спасение и няма за душите на небето рай? Въпроси имаше безбройни на Голгота, но отговорът скоро беше даден. Не може истината вечна и живота да бъдат вързани в гроба хладен. Не могат силите на злото и греха със своите убийствени проклятия да превъзмогнат силата могъща на Христа, да победят безгрешния и святия Христа.
Алелуя, татко! Затуй на гроба хладен камъка отмести и като победител над смъртта донесе нестихващите и донеска вести. Христос е вечно жив! Христос възкресе! Възкръсна Той! И няма днес въпроси за гроба, за смъртта, за вечния живот, защото победителят над ада носи спасение, безсмъртие за Божия народ. Възкръсна Той! Плачете днес от радост! Лекувайте души, свободни от греха! Той пътя верен ще ви сочи в младост и сили ще ви дава в старостта. Възкръсна Той! Хвърлете тежките окови на робските закони на плата. Запейте днес, облечени в дрехи нови, на агнето безсмъртно песента. Когато пеем днес, възкръснал е Христос и радост блика в душите наши, към Тебе е отправен главният въпрос, Ти, който не си тук. Животът вечен имаш ли и ти? Сега е време грешници да се спасяват, защото Той възкръсна от смъртта и дава мир сърцата да прощава на скърбите, да връща песента. И тази песен да разтваря по земята души за извора на любовта. Днес имат право да горят сърцата и има право да владее радостта. Защото всички грешници спасени чрез силата могъща на Христа в онзи славен ден ще бъдат възкресени и с Него ще живеят във вечността. Амен. Едно страхотно стихотворение на нашия брат Марин Костос. Едно стихотворение, което днеска прочетах няколко пъти и докосна сърцето ми, макар и доста дълго. Нашия брат е описал всичко, каквото трябва да се опише. Казал е всичко, каквото трябва да се каже. Всичко. И като казвам всичко, и се замислих, всичко, което имам в този материален свят, ми коства пари. Всичко, което имаше Исус, му костваше живота. Защо? Заради любовта, която има към нас. Заради любовта, с която не е сътворил. Заради любовта, с която не е видял, отделил, призовал. За любовта, която ни е дал и която би трябвало да даваме. Най-лесното е да бъдеш чуда. Казваш, че си приятел, но когато намериш възможност, не се колебаеш за 30 сребърника с целувка да предадеш хората си. Най-лесното е да бъдеш пилат. Всеки път, когато нещата стават трудни, си измиваш ръцете, не поемаш отговорност за своите действия или за живота си. Най-лесно е да бъдеш един от ония садокеи и фарисеи за целия свят, честен, справедлив, чист, но вътре в теб да криеш омраза, гняв, ревност, гордост, безпощадност. Най-лесно е да бъдеш тълпата, която викаше разсни го. Нямаш воля, не поемаш никаква отговорност, не караш ума си да мисли, просто следваш като овца и да поискаш да бъде разпнат онзи, който до вчера, на когото викаше Осанна. Най-лесно е да се варава, да изградиш собствената си свобода, собствения си живот за сметка на някой друг. Най-лесно е да бъдеш разбойникът в ляво и дори там, в последния си момент, да казваш,
да не казваш грешен съм, а кълнеш, викаш, обвиняваш и усмиваш другите за собствените си грешки. Трудно е да бъдеш Христос, да бъдеш разпъван ежедневно за благодарност от онези, които обичаш, и въпреки това да шепнеш от кръста: Отче, прости им, те не знаят какво вършат. Господи, прости ни, ние не знаем понякога какво вършим. Преди време бях харесала една картинка. И с повод, без повод, често я слагах на профила си в знаменития Фейсбук. И сега, макар много от вас да са я чели, искам да я прочета наново. Кой е Исус Христос? По химия той превърна водата в вино. В биологията той бе роден от дева. В физиката той не се подчини на закона за гравитацията, като се възнесе на небето. В икономиката той нахрани 5000 души с 2 риби и 5 хляба. В медицината той лекува болни и слепи без упойка, дори възкресява мъртви. В историята той е алфата и омегата, началото и краят. Според съдът, управлението лежи на неговите плещи и той е цар на всички земни царе. В религията никой не идва при Отец, освен чрез него. Това е Исус Христос, Божия син, който доброволно стана човек, за да могат хората чрез неговата жертва да станат негови деца. Той няма роби, но са го наричали господар. Не е получавал научни степени, но са го наричали учител. Не е изписвал рецепти, но са му казвали доктор. Той нямаше армия, но царете се страхуваха от него. Той не печелеше военни битки, но победи света с любовта си. Той не е извършил никакво престъпление, но беше разпнат, беше погребан, но възкръсна. Той е жив, той е с всеки един от нас, днес и до края на века. Амин! Защото негово е словото: аз ще бъда с вас до края на века, до свършика на цялата тази светска измет. Той ще бъде с нас и е с нас. Застой, аз и вие празнуваме възкресение с такава радост. Затой обичаме този ден, независимо кой ден е от тези години, дето са ги измислили хората. Този ден ние нарекахме да празнуваме на нашия Господ възкресението, защото Той победи греха, смъртта и ада. Няма сила, която да нас спре. Ние сме неговите деца. Ние. Днес песни радостни ще пеем, ще хвалим Господа Христа, защото знаем, че живеем и дишаме чрез любовта. Любов, която го принесе в жертва свята за греха, но днес Исус Христос възкресе и има повод радостта. И този повод е прекрасен. Да кажем на Христа любим, че в пътя ни така опасен, желаем с Него да вървим. Желаем с Него възкресени от дните си на младостта, така да бъдем променени, че в нас да блика радостта. И всеки в нас да разпознае един живот напълно нов. Възкръснем ли с Христа? Така е. Ще бъдем пълни с любов. Христос възкръсна! Наистина възкръсна! Христос възкръсна, хора! Наистина възкръсна! Благославям ви да преживеете в семействата си това тържество,
което Бог ни дава в този ден. Да видите тази победа в живота си, която Той изработи за нас. Да разберете, че няма сила, която да застане срещу вас и да ви победи, защото Той е откъм нас. Защото когато не аз обещая, Той когато обещае, Той изпълнява. Христос възкръсна. Да бъде слава на името Му. Амин.